Здравейте, приятели! Днес си говорим за видовете ученици. Първи вид ученик е зубърът. В 21 век зубър смятат за човек, който носи очила или брекети. А реалният превод на зубър е човек, който много учи и изкарва четворки, тройки, лоши оценки. Сега аз ще ви покажа един пример. Така. S е равно 2. Еби как? Равно. Така. Добре. Сега съм го направила. Подготовка за изходно. Окей. Годишен преговор да правихме. Всичко ни е TikTok. Тази задача ме затрудняваше. Разгере! Решиха тази задача. Готова съм за теста утре. Нямам търпение. Настоящия тест. Благодаря, госпожо. Госпожо. Изходно ниво. Няма тук някакво листче да сметам, че парцалите ще си обирам. Логическа задача. Логическото име. Крисите. Значи бе на отговор. Госпожо, може да се натрасква? Госпожа Топо. Връщането на тестовете. Шестичка или петичка в кърпа мързана. Мамула. Благодарствено, госпожо. Четвърка. Всяко да мисля, хубаво или лошо. Не, двойка не, тройка не, петица не, шестица, четвърка. Кошика на мама ще ме отрепе. Това са зубарите. Следващия вид ученик е хип-хоп. Не знам как да кажа. Втория вид ученик е тези, които постоянно хип-хопват, таймуват. Хей, аз съм Джик Джекс. Да, не ме бива с тези неща. Признавам си. Здравей, майко! Чуй новата ми песен. Хип-хоп. Хип-хоп. Рап, братно, Здравей, сине. Да. Третият вид ученик за мен са нормалният. Вече рядко срещан вид. Ще ви покажа няколко примерчета. Здравей, мамо! Имам 5 на теста по компютри. Радваш ли се? По компютър знаеш, че много не била. Браво, скъпа. Браво. Да мине и на шестица още по-добре. Браво, гордея се с теб. Втори пример. Мисля, че ще се справя добре на теста. Днес коя дата сме? По време на теста.
Госпожо, готова съм с теста. Повядайте. Да, мисля, че... Шанс. Връщането на тестове. Благодаря, госпожо. 7, 8, 9, и 4 грешки. 5 грешки. От 25 за въпроса, 5 грешки. Петица! В математика имам петица! Си свобода на мама. Или ще чакам да се пребера? Ще изчакам да се пребера. Според мен това са нормалния тип ученик. Да. Очаквайте още клипчета скоро и гледайте, лайквайте клипчетата, които съм качила преди. Довиждане от Никита!